Тук идва другия въпрос. Какви всъщност са правомощията, защото обикновено те казват, ами ние нищо не може да направим. Глупости няма да направят. Това само в този ден Пловдив, Матил казва. Против, те не знаят. Ето ги правомощията. По този закон дирекция социално подпомагане и се изборяват член 21 над 7-8 точки задължения. Как да не могат? Законът го е разписал. Това е закона за детето. Закона за закрила на детето и правилника. Те върват заедно. Да, и правилника за прилагане на закона за Няма, пак така ще го кажа, няма хипотеза, при която при наличие на дете в риск или накърнени интереси на дете, социалните да не са компетентни. Ако има такава хипотеза, искам някой да ми я покаже. Законово обоснована. Законът ги задължава във всеки един момент. Чакай да мисля, че член 3 ли беше, кой беше от закона. Предмет на закона. Този закон урежда правата, принципите и мерките за закрила на детето. Органите на държавата и общините и тяхното взаимодействие при осъществяване на дейности по закрила, както и участие на юридически и физически лица в такива дейности. Държавата защитава и гарантира основните права на детето във всички сфери на обществения живот, за всички групи деца, съобразно възраст, социален статус и така нататък. Във всеки един момент. Да. Имаш ли живо дете до навършване 18 години, то попада в хипотезата на тези правомощия. Добре, ако евентуално те решат да се задействат и да направят нещо, да реагират по случая, всъщност те, доколкото аз разбирам, имат право да издадат задължително предписание, на който преценят за съдействие. Тогава какво става? В смисъл, какво става с предписанието ли? Не, издават, да речем, установяват, че има конфликт. Някакъв риск. Да, има някакъв риск. Медицински, образователен и така нататък. Издават задължително предписание и го издават на родителя, който е предизвикал риск. Така, ето го пак казвам, член 21. Ще го повторя много пъти, но той казва. Извършва проверки и издава задължителни предписания за отстраняването на констатирания риск. Тоест всеки път, когато има риск констатиран, те трябва да издадат задължително предписание за отстраняването му, ако няма друг механизъм. Така, ако режима не се спазва този уикенд, следващия уикенд няма да издават две предписания. Констатирания риск за детето е неспазването на режима. Много да го обобщат. Разбираш, ако тази година е имал някакъв период, в който режима не се спазва, може да издадат предписания. В някакъв момент нещата се коригират до отстраняването им. След това пак възниква нов риск. Издават друго предписание. Това е инструментариума, с който те работят. И за да няма злоупотреби, законодателят е казал, че подлежи на съдебен контрол. Защото примерно ще случи на социален работник много често. И това е голяма част от проблема, който не му се работи, не е наясно, не познава материята, не познава и случая. Аз мога да представя протоколи, които ти запознат ли случая, не е, тогава ще се обаждаш. Да, и аз съм го минал това лично. Ти какъв съвет ще ми дадеш на мен, ако ти не познаеш случая? И точно заради такива социални работници това подлежи на това задължително предписание подлежи на съдебен контрол по реда на АПК. Подлежи на вътрешноведомствен контрол. Може да се ожалиш на Държавна агенция за закрила на детето. Може да се ожалиш на регионална дирекция социално подпомагане, но никой не му се работи. Никой. ДАСТ не проверяват изпълнението на собствените си предписания. Мога да ви го докажа. Когато се оплачеш на РДСП, казах, пращат много често, се проверяват сами. И къде е как да стане? Имитираме дейност. И за всичко това са представени доказателства. Много, хиляди доказателства има. Много случаи. И как да се подобрят отношенията между тези хора. Те изграждат, напротив, социалните изграждат чувство за безнаказаност. Увреждащия родител. Ако е в диапазона несъдействие, родителско отчуждаване в повече случаи. Нали, ако стане нещо сериозно, някой си прибил детето, тогава, и особено ако го емнат медиите, нали, имаше наскоро такъв случай, тогава припкат и викат колко много работа вършат и в такива случаи няма начин да няма издънка. И това мога да го кажа. Дори да работят в интерес на детето, те нарушавайки административно-производствените правила си в издънка. А Върховният административен съд казва гаранция за законност и за правилност и спазването на правилата. Ще дам пример.
две еднакви предписания. На една майка се издават предписания да осигурява контакт по електронни устройства на двете деца. Издават се по-отделно за всяко дете. Едното предписание тя го обжава и то пада, защото социалният работник го е написал като идиот. Обаче другото остава в сила и поражда права и задължения. И какво правим сега? Едното не се спазва, а другото е отменено. И социалните мигат на парцали не знаят какво да правят. И реално нищо не се случва и майката вика, и ще ми каже тя с какво да правя. А какво трябва да се случи? Когато не се спазва Когато не се спазва, предписанието има санкции. Член 45, мисля, че беше. 42. Чакай да видя. Значи, санкция, административно-наказателни разпоредби, закона за криминалитет, който извърши нарушение на еди кой си член се наказва с имуществена санкция от 2 до 4. Който продава, така имаше един, само секунда. Имуществена санкция от 2000 до 4000. Разбира се. Който не осигури придружител, също има имуществена санкция. Който остави дете без надзор, също има имуществена санкция. Така, който не изпълни задължения по този закон, извън горе описаните случаи се наказва с глоба от 500 до 1000 лева. За първо нарушение от 1000 до 2000 при повторно. Ай сега да помислим. Ако ти санкционираш или родителя знае, че санкцията е неизбежна, когато си обаче си доказал и си констатирал несъдействието, колко процента от случаите хора си коригират поведението? В повечето очаквам да. Ето ти превенцията къде е. Затова казвам, първо му обясняваш. Ти си стъпил тук и там неправилно. Виж, коригирай се, ето ние ще помогнем с каквото можем. Обаче той продължава да върви навъпреки. След като върви навъпреки, санкционираш. Ама си изпипай нещата, защото, пак казвам, самото спазване на административното-производствените правила е гаранция, защото другия родител или този, който иска да злоупотреби, може да бутне този акт в съда. И тогава какво правим? Защитим ли си интереса на детето? Ми разбира се, ето дадах пример. Тогава пак не си защитил интереса на детето, защото социалният работник е идиот. И хабер си няма какво прави там. Такива идиоти поименно мога да ги посоча. Да, не е нужда. Добре. Много от съдиите не могат да повярват на това, което сочим като твърдение за поведението на социалната работа. Не могат да повярват, че има такова ниско ниво на работа и на интелект за очевидни неща. И ти тръгнеш да доказваш нещо и те не ти вярват.